Време. Трябва да го направя, ако искам да спася Вито. Чи си? Съжалявам, имах малко работа. Както и да преминем към важното. Слави Трифонов се завърна. Останалото ще ти го разкажа по пътя, да тръгваме. Какво стана с Вито? Къде е? Добре ли е? Ще разберете, когато ме победите. Ешо, план В! Правим го! Това няма да проработи при мен. Тора! Ще видим. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Не съм свършил още. Yes! Справихме се! Както и да е. Нямаме много време. Трябва да спасим Вито и Макс също. Вито, радвам се, че си добре. Дойдохме колкото се може по-бързо. Не ми ли помниш? Ние сме твоето семейство. Щом се, кои сте вие? Вие сте врагове. Какво правиш? Ако бъднеш, ще стрелям. Ще ви убия с силата ми дадена от Слави сама.